съм Доброто БГ и днеска ще снимаме конвентерто. Така... Сорчи не съм качвал доста време, а и всички томбове, които съм правил, вече се отменят, защото Coolcraft вече не работи, а пък той PP Fighter вече няма да правим томболи там. Ако то справката реши, ще правим, но не знам. Нищо не зависи от мен, аз съм мод само. Така, аз съм донатор. Те са го променили цвета. Аз сега забелязах. Опа. Сега ще му напишете един ред. И да, както казах, сори, че не съм качвал доста време. Да, бе. Така, има само двама деца казали, но нищо. Не накрая се... Мама да те като ми стане... Никакъв шанс, брат. Ще първия път ще скоча на да се скит пипи. Да. И аз се бия винаги с брада, ако нямам брат да се бие с меч. Просто не ми е удобно. Удобно е повече с брат, отколкото се стои. Бати майката. Просто пука много мадразни. Не може да го напиша. Ако искате текчър пак, пишете на Skype, ще го пратя. Така, те скупи 55 лева, брат. Не, всъщност нямаме шанс, ако той има стрим, да има. Ще ни попилят, но... Кажи.
Така, за че не говорих, но се загледах. Какво ще да кажа? Надо кит. Донатор. Следвиш. Стой хора, но вече няма да има Coolcraft, както казах. Той затвори и се надявам да се чувам. Да, надявам се. Warpaint. Само пада не ми скачат някакви, брат. Ще... Ела ми ти бе, кучко. Ела сега ще ти пръсна камбата. Добре. Добре хора, малко се бихме. И... след няколко седмици имам рожден ден и мисля да направя една томболка, която мисля да се състои 2 монстър спаунера, 8 лега, 4 бедрок и това мисля да ми е томболата. Но не знам, мисля всъщност да, това ще е като за по-нататък. И да, това беше мен, чао.